А сега заедно с Милен Керемечев, който е бивш заместник министър на външните работи и дипломат, коментираме безпрецедентното отстраняване на руски дипломати от България, за което вчера Кирил Петков съобщи в късните следобедни часове. Добро утро, господин Керемечев. Добро утро. Каква част от общия състав на руското посолство са тези 70 дипломати? Можем ли да кажем, че то няма да функционира, ако бъдат отстранени толкова много дипломати? Руската федерация има най-голямата численост на дипломати в България. Тя варира до около 150 човека, защото тук говорим не само за дипломатическо представителство, което е посолството на Русия в България, но знаете, че има две генерални консулства. Едното е в Руса, другото в Варна. Има представителство на кметството на Москва в София, които също има дипломати в него. Има търговски, културни аташета. Знаете, че има един лагер, детски лагер в Камчия също, който също има дипломатически статут. Така че ние говорим за една много голяма мрежа от дипломатически представителства, които, разбира се, част от тях, служителите, имат дипломатически статут. И все пак, тези 70 човека, можем ли да кажем, че са около половината от персонала дипломатически на Русия? Според мен са около или над половината от дипломатите, които ще бъдат изгонени, което наистина не се е случвало откакто България има модерна дипломация. На какви позиции са тези хора? Кирил Петков не влизаше в детайли, тъй като все пак говорим и за секретна информация и службите продължават да вършат своята работа. Според мен по-скоро са културни аташета, аташета по печата, търговски аташета, т.е. прикрити под други дипломатически позиции представители на руските служби, които със сигурност явно са много и са в момента доста активни след началото на военните действия, а и след напредването на преговорите на България и Северна Македония за Албания, разбира се, за членство в Европейския съюз. А мислите ли, че тяхната дейност е била тайно извършвана от посланник Митрофанова? Има ли как тя да не е знаела с какво се занимават тези хора? В никакъв случай посланника е глава на дипломатическата мисия и тя ръководи и координира абсолютно всички свои служители, всички дипломати, така че на нея много абсолютно е ясно кой дипломат каква дейност извършва. Тоест, ако ташето по печата, примерно, е представител на службите, със сигурност посланник Митрофанова знае за това. Така че интерес е, че има списък на 70 дипломати, но посланника, т.е. главата на руската делегация тук в България, не е сред този списък. Може ли по същия параграф и по същия начин да бъде отзован и посланника? Или там трябва да има вече по-сериозни действия, които да бъдат доказани? Не, процедурата е една и съща. Просто според мен в момента с тази коалиция видяхте и реакцията на БСП. Все пак от четворната стана тройна, позицията на БСП в предстоящите преговори за съставяне на правителство, евентуално с този първи мандат, става изключително важни. Така че няма да има такава голяма смелост да се отзове послание, който, между другото, знаете, че прекрачи всички дипломатически норми в своя изказ. Но ако ми позволите едно изречение, още тук е много важно да разберем дали наистина тези дипломати се изгонват и други няма да идват, защото изгонването на едни дипломати не означава, че на тяхно място няма да дойдат други. А какво? Те гоним ги и примерно след седмица или след месец идват нови на тяхното място и вземат вакантните места. По всяка вероятност, част от тях ще бъдат само изгонени и на тяхно място, но техните позиции ще останат, тъй като от това, което излезе като прессъобщение от руското посолство, те казват, че те временно затварят за около месец своите консулски служби заради липсата на персонал. Това означава, че те очакват новия персонал, който те първа трябва да дойде, да влезе в своите правомощия. Това е едната страна. Втората страна, ако ние наистина искаме да намалим руското влияние в България чрез техните служби и шпионски канали, тогава наистина ние трябва да намалим дипломатическата мисия. Още през април Кирил Петков по време на визитата си в Киев, официална визита, при която се срещна и с украинския президент Зеленски, тогава Кирил Петков се закани да промени състава на мисията на Русия в България, за да бъде еквивалентен на този, който България пък има в Москва. Това ли се случва според вас? Русия има над 10 пъти повече дипломати в България, отколкото България има в Русия. Ние имаме около между 10 и 15 човека в цялата тази огромна руска територия, докато
които Русия има около 150. Не е ли странно това? Не трябва ли в дипломацията да има реципрочност? Колкото точно, те, толкова и ние. Точно това, между другото, беше основният казус в нотата, която е връчена на посланник Митрофанова от Външно министерство, което наистина загатва, че България върви към реципрочност. Т.е. към не само изгонване на дипломати, но и намаляване на дипломатическите представителства. Например, това, което излезе, че Русия смята да затвори своето генерално консулство в Русе, между другото, основано 1965 година, още преди освобождението на България от турско робство, но тя решава да го затвори. Всъщност това е решение на руската държава, не е решение на България. Тоест, ако България наистина предприема стъпки за намаляване на руското влияние на техните служби в България, тогава трябва да каже, че ние предлагаме реципрочността, т.е. не повече от 50 дипломата трябва да бъде вашата служба в България. Т.е. от 150 да бъдат намалени на 50. Но аз не смятам, че това в момента се прави. По-скоро се прави частично. Част от дипломатите ще бъдат изгонени и няма да бъдат допуснати на тяхно място до други, но голяма част от тях пък ще бъдат просто заменени с други. Очаквате ли ответни действия от страна на Кремъл? О, със сигурност, нищо чудно Русия да прибегне до по-рязка мярка и да обяви за персона нон грата българския посланик. Така че не бих се очудил, ако това се случи, защото в крайна сметка българската дипломатическа мисия е толкова отрязана в Русия, че даже да един човек да махнем, наистина тя би била безглавена. Господин Керемечев, всичко това се случва и в контекста и на една кампания, която организират от руското посолство в своята фейсбук страница, която призовават хората да събират дарения за руските военни, които се бият в Украина. Как гледате вие въобще на тази инициатива на руското посолство? Има дори вече официално действие от страна на министерството на министър Божидар Божанов, който се е обърнал към Мета, компанията, която притежава Фейсбук. Дали може да се събират средства за държава, която според тях е агресор? Поредното непремерено и според мен недипломатично действие на руското посолство, между другото, такъв тип действия се смятат за най-малкото агресивни и липса на каквато и да е дипломация. Между другото, само два руски посланика в Европа си позволяват да преминат граница на дипломатически протокол и език. Това е посланика в България, госпожа Митрофанова, и руски посланик в Скопие, който премина даже още по-далеч, като обяви, че притежава списък на комислещи македонски политици и ще предприема действия спрямо тях. Така че на тези двама посланици всъщност явно ми се позволява от приемащите страни да държат такъв тон и такъв език и да си позволяват това да бъде, да минава безнаказано. Споменахте и за позицията на БСП. За финал на нашия разговор, смятате ли, че тази тема допълнително може да раздели партиите в управляващата коалиция? Вижда се, че БСП реагира много нервно, защото наистина това не е съгласувано с тях. Не е съгласуван, между другото, и с Демократична България, които също казаха, че не са били питани, но подкрепят това решение. Това е решение лично на премиера, въз основа на доклад на службите. Според мен това ще обтегне допълнително отношенията, тъй като БСП определено започва да се подготвя за предизборна кампания и този тип изказ, разбира се, който е по-скоро проруски, ще и закрепи все пак господавателите в следващите избори. Благодаря ви.